Well, going back 18 years ago, I don't know if I could do it now. But when you're young, you don't think about the hardships. Like coming here with two children, not knowing the language at all, not having a job, you have to, not having money to, you have to face these problems and work them out eventually, somehow. And that takes so much energy, so much effort and time, and it's so overwhelming and consuming. Бях в разцвета на младостта, не мислех за нищо, не мислех за работа, не мислех за нищо друго, освен да излизам с приятели, да се забавляваме, да ходим по дискотеки, по морета, по купони. Когато бях на 25, разбира се, бях много по-хубава. И работех с малки деца, работих в детски ясли. Имахме много малка групичка от деца, които бяха невероятни сладури. Работих в едно село, в Ветрен. Това е родното село на моята майка. Бих казала, че съжалявам единствено за това, че не се съобразявах винаги със съветите на моите родители. Това в известна степен доведе до някои грешки в моя живот. Надявам се тези неща да ги компенсирам при възпитанието на моята дъщеря. Работях от 19 годишно в бояджиен цех и в такачен цех. Съжалявам, че съм работила в бояджиен цех. Че дадах здравето. Мечтала съм най-много да съм здрава. Сега си представям бъдещето много лошо, защото съм без мъж. Най-трудно, ако съм здрава, няма много трудности. В България стана една безработица, децата несигурни, безработни. Надявам се да е по-лесно, но не знам как ще се осъществява. Още няма така признаци за раздвижване на нещата. И работя в спешен център Гурково, като медицинска сестра. В същото време като диспетчер и когато няма лекар, изпълняваме неговите функции. Просто системата на здравеопазването в България е такава. Всичко накрая почти заплащането е като -3. Мечтая нещата в нашата държава да се оправят и всички да се чувстваме нормално, човешки да живеем. И да сме здрави. Баща е блъска самичък, на 2 места в метрото работи и на чувствителството работи. Що нейният баща е да не мислиш, че на едно място работи работа. Надявам се бъдещето за моето семейство да бъде по-добро, имайки в предвид живота в България. Сега тук е трудно за повече хора, но се надявам, че
бъдещето ще бъде по-добро за децата, че ще намерят своето място тук в България и че няма да бъде необходимо да ходят в чужбина. The hardest was leaving behind the family, part of the family, relatives, friends, the country. Пак има криза. Следва дано да завърши нещо, да си придобие професия, да си започне работа, да си създаде семейство. Съжалявам за пропилените мечти. Това, примерно, че не съм учила да уча в чужбина, нали съм останала тук да уча, следователно и да работя. И защото чужбина дава повече възможности, можеш нали, повече неща да постигнеш. И Мечтая си един ден да се съберем всички, да живеем по-наблизо, а не както сега разпръснати в Америка, в Англия.